Добре дошли на първото издание на Детски пазар, което се състоя през месец май във Варна. Благодарим сърдечно на Община Варна за гостоприемството, подкрепата и възможността, която предостави на младите предприемачи. Нека да видим кои са те. Днес ще представим Александър, Жаклин, Камен и Йоана. Здравей! Как се казваш? Александър и съм на 9 години. Чудесно, Александър! Какво ни предлагаш днес? 3D принтирани неща и такива неща от маниста. Чудесно! Това ли са 3D? Да, това са 3D. А кой трябва да си купи тези продукти? Хората, които обичат 3D принтирани неща, но които обичат 3D принтери, но нямат. И това е моя, благодаря. И хора, които обичат главно такива неща. А какво ще направиш с парите, ако днеска направиш много? Ще купя ролки, 3D ролки. А за принтера? А какъв искаш да станеш като пораснеш? Искам да стана като пората фотограф. Фотограф? Ами пожелавам ти успех днес и в бъдеще също. Благодаря ти много. Чао, чао. Ей, ти как се казваш? Казвам се Жаклин Панайотова. И на колко години си? Аз съм на 10 години. Чудесно, Жаклин. А какво ни предлагаш днес? Какви са твоите продукти? Моите продукти са най-различни бижута, които съм правила. Тук имам мистериозни дървички и други неща. Какво ще направиш, ако днес продадеш абсолютно всичко? По принцип, ако продам всичко, с едната част купувам материали за още бижута, а с другата част я дарявам в нашето училище. Добре, чудесно. А каква искаш да станеш като пораснеш? Като порасна, още не съм сигурна каква искам да стана. Ще си помислиш. Да. Благодаря ти много и пожелавам ти успех. Благодаря. Чао. Ти как се казваш? Казвам се Камен. Много ми е приятно, Камен. На колко години си? На 10. А какво си изработил, Камен? Аз видях с полимерни глини. А за кой са твоите продукти? За всички хора, които искат да си купят. А какво ще направиш, ако продадеш днес всичко? Не знам. Добре. А какъв искаш да станеш като пораснеш? Археолог. Чудесно, пожелавам ти много успех. Благодаря ти. Казвам Йоана. Йоана, на колко години си? 11. Какво предлагаш днес? Предлагам поддържатели, овеци и пръстенчета. Чудесно! А какво ще направиш, ако днес продадеш абсолютно всичко? Ако днес продам всичко, ще правя още неща за до година. Какво искаш да станеш като пораснеш? Като порасна искам да стана писател. Писателка. Пожелавам ти успех. Благодаря ти много. Чао, чао. В следващата част ще представим и останалите участници. Детски пазар Варна беше организиран с подкрепата на госпожа Кремена Христова и господин Николай Василев от отдел Младежки дейности, Община Варна. Благодарим ви сърдечно и до следващия път! Повече информация за участници и партньори на нашата страница детскипазар.org. Участвайте в Детски пазар и във вашия град. Очакваме ви и до скоро!